И в тази поредица аз вярвам, че Бог ще те издигне духовно. Това поучение ще бъде изграждане за теб, за да можеш да вземаш правилните решения, за да можеш да тръгваш в правилната посока. Бог ми каза, че има много хора в този сезон, които се чувстват като че са на кръстопът в живота си, в кариерата си, в това, което са чувствали до този момент, като желание дори се е променило и имат нова посока. И тази поредица идва като инструкция от Бог как наистина да се движим с Него. Защото повече от всичко, което желаем, ние желаем да живеем с Бог и да стигнем до небето. И знам, че това може да звучи на някой, който е отскоро вярващ и супер разпален като оксиморон. Нали? По какъв начин, как аз няма да стигна до небето? Аз току-що завърших библейското училище. Как няма да стигна до небето? Аз съм в момента най-гладният и жадният човек за Исус. Знаете ли, Библията казва, ти, който стоиш, внимавай да не паднеш. И това е предупреждение за всеки християнин, че дявол обикаля като рекаещ лъв и търси кого да погълне. И основната причина хората да се спъват и да падат е, че им липсва инструментариума за справяне с различните обстоятелства в живота. И затова ние сме такава църква и изповедание, което да, ние декларираме традиционната християнска вяра, да, ние вярваме в Евхаристията, да, ние правим всички традиционни неща, които християните правят, но също така преподаваме и неща, които звучат много практични. Неща, които могат да звучат даже на някой, който е свръхдуховен. Свръхдуховен означава, че човека има по-висока представа за своята духовност, колкото реално е. Нали? Свръхдуховните хора не харесват практичните неща, защото излизат от измерението на илюзиите и фантазиите и от измерението на това просто да си говориш с Бог и да си четеш Библията и отиват в това как се държиш в понеделник на работа. Как изграждаш децата ти, как възпитаваш децата си, как се държиш на училище, ако си ученик, как говориш с колегите ти, как се обхождаш в понеделник. Но ние преподаваме всичките думи на този живот. И ви казвам, че тази поредица е една от най-важните, които някога мога да ви дам, защото ще бъде инструментална. Кажи инструментална. Ще започна с този пасаж от Второзаконие 30 глава, 19 стих. Бог говори и казва така. Днес викам небето и земята за свидетели против вас, че положих пред вас живота и смъртта. Благословение, благословения и проклятия. Затова изберете живота, за да живееш ти и потомството ти. Харесва ми как е написано в българската Библия, защото сменя множествено число и единствено число по начин, който е почти объркващ за читателя. Мисля, че някъде във втората проповед от тази поредица ще разберете защо преминава от общото към личното и от личното към общото. Но 20 стих казва, избери. Погледни човек от теб му кажи, избери. Избери да любиш Господа твоя Бог и да слушаш гласа му и да бъдеш привързан към Него. Говорихме си, че ако не си привързан към Бог, ще бъдеш привързан към нещо друго. Защото това е животът ти и дългоденствието ти. Едното е как живееш, другото е колко дълго ще живееш. Бог казва, ако вземаш правилните решения, правиш правилните избори, това ще повлияе на две части от живота ти. Едното е, че ще живееш по-дълго, другото е, че живееш по-пълноценно. И казва, за да живееш на земята, за която Господ се е клел на баща ти Авраам, Исаак и любимеца ми Яков, че ще им я даде. Поредицата ми се казва Изборът
врата към алтернативна реалност. Изборът е врата към нов живот. Изборът е врата към напълно различна реалност. След тази поредица някои от вас ще вземат правилните избори, качествени решения, които ще направят така, че след една, две, три години живота ви ще прилича на алтернативна реалност. Хората, които са ви познавали до този момент, ще им е трудно да разберат какво се случва с вас в бъдеще, защото изборът ще ви даде нова реалност. Освен, че изборът дава нова реалност, той дава и нова персоналност. Искам да ме следвате внимателно на своите записки. Има избори, които ние правим съзнателно и огромната част от изборите, които ние правим, всъщност се случват в това, което психологията нарича подсъзнание. Какво е подсъзнание? Най-добрият начин да го илюстрираме е айсберга, от който виждаш около 10%, но всъщност под повърхността отдолу е по-голямата част. Невидимата част е по-тежката и по-голямата част. И тази невидима част на твоето подсъзнание има вътре инсталирани програми, ох, ако си водихте записки, има вътре инсталирани парадигми, които правят така, че докато 10% на съзнание, в които ти анализираш, мислиш и се опитваш да избереш, тръгват да работят, 90% на подсъзнание вече са решили какво ще направиш. И затова в философията има течението, наречено детерминизъм, което означава, че според тях човека дори няма свободна воля. Понеже наблюдаван отстрани, човека е толкова подвластен на своята история, култура, обстоятелства. И някой беше казал, че ако си представиш твой хейтър или най-големият ти враг, човека, който най-много те мрази или човека, който най-много ти е навредил в живота, ако си представиш, че ти си той и си живял неговия живот, ти би бил същия. Сега, това е силно упражнение, за да разберем човешката диспозиция и да разберем, че всеки човек вътре в себе си има потенциала за зло и всеки човек има вътре в себе си потенциала за добро. Но ние като християни не изповядваме детерминизма, защото ние знаем, че Бог ни е дарил с нещото наречено свободна воля. Това е човешката суперсила, това е което ни прави различни от животните. И макар и да имаме животинска част в нас, която под определени обстоятелства винаги действа по определен начин, имаме и божествена частица в нас, която ни позволява да сме отвъд нормата. Не знам дали имам някой под звука на моя глас, който може да си спомни, да свидетелства или да признае, че по принцип нормата не би била в неделя за твоето семейство, махалата, от която идваш, живота, който си живял, в неделя да бъдеш на църква, това не е в нормата. Да бъдеш в тази служба не е в нормата. Да завършиш това училище, което днес много от вас завършват, библейското ни училище, не е в нормата на мястото, от което идваш. Ти си извън нормата. Тази църква е извън нормата. Моя живот е извън нормата. И нещото, което всъщност прави разликата и отваря вратата към тази различна алтернативна реалност, е твоя избор. Ако нямаше избор, Бог нямаше да ти дава избор, защото това е просто подигравка. Хайде, говорете ми. И да, ние не сме материалисти, т.е. ние не сме либерали, които смятат, че човека всичко сам се го решава и волята му е абсолютна. Нали? Индивидуализма смята, че най-важното нещо е това, което искаш ти. Колективизма смята, че най-важното нещо е това, което искат обществото.
Западният свят върви към все повече индивидуализъм, докато някои от места като Китай и други върват все повече към колективизъм, където ако питаш човека как ще вземе решение, неговото решение е продиктувано от философията на мястото, в което живее, до такава степен, че ако той живее в място, което изповядва колективизъм, той ще каже, ами ще направим това, което е най-полезно за рода, за името, за фамилията, за близките ни, за държавата дори в някои случаи. Тук ли сте днес? Да. А пък в западния свят ще каже, ами трябва да направя най-доброто за мен. Трябва да взема моето собствено решение. И материализма и либералите са в дълбоката заблуда на това, че волята е абсолютна. Волята не е абсолютна, защото ти можеш да упражниш до толкова избор, колкото избор Бог ти е дал. Тоест, твоята свобода е в опции. Мога ли да го илюстрирам с Библията? Бог каза, от всички дървета в градината можеш да ядеш, но от дървото за познание на доброто и злото не трябва да ядеш, защото в деня, в който ядеш, ери какво си ще се случи. Тоест Бог му даде опции и му даде избор. Адам можеше да яде от всяко дърво, което Бог вече е създал. Той не можеше да яде от дървото, което Бог не е създал. Защото той не знае какво има зад още един вид плод. Той не може да си представи новия тип плод. Неговия капацитет свършва до опциите, които Бог е създал. И вместо това да ни тревожи и да ставаме детерминисти, да си казваме, ми ето, това доказва, че няма свободна воля, ние като вярващи християни трябва да питаме Библията какво казва, а не просто какво е казал Аристотел. Ще се опитам да повярвам на дясната страна, защото не знам дали съм в правната църква. Ние трябва да се питаме Библията какво казва, а не какво в момента е легално. Защото нещо може да е легално и да бъде противно на християнската ценност. Ние трябва да се питаме Библията какво казва, а не какво в момента изглежда най-религиозно. Защото има моменти, в които онова, което изглежда най-религиозно, е обратното на духа на Божието Слово. И ние като протестанти, като християните, които изповядват, че Библията е единствения безпогрешен авторитет в християнската вяра, ще го повторя. Библията не е единствения авторитет в християнската вяра, но Библията е единствения безпогрешен авторитет на християнската вяра. Пастора не е безпогрешен, свещеника не е безпогрешен, папата не е безпогрешен, традицията не е безпогрешна, затова е пълна с езически обичаи. Нищо и никой не е безпогрешен, освен Божието Слово. Защото Божието Слово не е само писано, Божието Слово е личност. И тази личност се нарича Бог Слово, Исус Христос, Син Божий. Да. И затова ние питаме, какво казва Библията? И толкова ни помага това, когато живеем в света, в който живеем. Защото света, в който живеем, ако не сте забелязали, е объркан! Пускаш си единия диетолог, казва, спри да ядеш това, започни да ядеш това. Пускаш си другия диетолог, той казва точно обратното. И двамата имат по 200 000 последователя в YouTube, и двамата са доктори, и двамата имат свидетелства на хора, които са пробвали тяхната диета и се е получило добре за тях. Мога ли да проповядвам истината днес? Накрая ти не можеш да си направиш впечатлението, ти не можеш дори, ти се объркваш, защото има толкова много мнения в света. И колко е красиво, колко е приятно, колко е благословено, че можем да бъдем част от църквата на живия Бог и да кажем, окей, в крайна сметка ще махнем тая преференция, ще спрем да мислим за другата преференция и ще вземем това, което Божието Слово казва. Истинския обективен, истинския вечен, истинския животворящ, истинския принцип, истината е в Божието Слово. И ако нещо не е в Божието Слово, то е само защото не си заслужава да си губиш съня за това нещо. Повечето избори, които правим в живота, това ще бъде невероятна поредица, усещам го от сега.
са свързани с предпочитания измежду две или повече неща, възможен път, опция, кажи опция. Изборът е психологично решение, кажи решение, след преценка на множество опции, кажи опции. Изборът може да се направи между реални възможности и е последван от съответните действия, или изборът може да идва от нереални възможности и може да няма действия. Има разлика между избор и решение. За да ви помогна просто да го схванете, без да ви преподавам 3 часа това, което съм изучавал, за да ви преподавам. Просто ще трябва да го приемете в духа и да позволите на ума ви да настига. Избора е свързан с опциите, а решението е свързано, запишете си го, защото е важно, с посоката. Избора ти казва, може да направим А, Б, С, Д. Може да учим това, това или това. Можем да следваме това, това или това. Можем да си купим къща там, там или там. Можем да инвестираме в този, другия или третия бизнес. В момента, в който ти избереш една от опциите, ти си направил твоята селекция, твоя избор, ти вече си взел решение и тръгваш в тази посока. Исус Христос не е просто избор. Исус Христос е решение. Затова стария християнски химн върви така. Аз се реших да следвам Господа нивга назад, нивга назад. Защото след като си взел решение и си се задвижил на база това решение, всички други опции са отпаднали. Бог говори на Израел и им казва, знаете ли, аз искам цялата природа, затова казва небето и земята, да бъдат свидетели против вас, в този смисъл на да застанат пред вас, нали? Вселената не е срещу теб. Природата не е срещу теб. Ти си срещу нея в повечето случаи. Да. Тези хора, де танцуваха вчера на площада, природата не е срещу тях. Те действат срещу собствената си природа. Не ме следвате внимателно. Защо? Защото те не харесват селекцията, която Бог им е предоставил от два пола. Давай. Те искат да има още една опция. Сега, Бог знаеше, че ние класически проблем на човешката природа. Да ви дам ли един класически проблем? Когато трябва да послушаме и да направим, ние започваме да решаваме и да мислим. А когато трябва да решаваме и да мислим, питаме някой какво да направим. Да, това е едно от най-често срещаните неща в лидерството. Нали? Ти делегираш отговорност на някой и му казваш, ти отговаря за това, което означава, че той трябва да използва своя ум, своя капацитет да взема адекватни решения. И той идва за тези решения да те пита какво мислиш. Да иска съвет. Ти да му кажеш какво да направи. А когато си му казал точно какво да направи, тогава той започва да мисли и да решава по друг начин, че ще бъде. Той има по-добра идея. Нали? Родил се е мъж, но се чувства като жена. Ами аз се чувствам като банкер. Той се чувства като космонавт. А, да, аз може да се чувствам като, че съм, имам докторска степен по философия. Значи чувствам се и ви задължавам всички да ме наричате доктор по философия. Защото аз така се чувствам. Аз съм неграмотник, затворен в тяло на философ. Не, аз съм философ, затворен в тяло на неграмотник. Така че държа вие да ме наричате доктор по философия. Не съм учил Софийския, но искам да кажа, че аз съм главния ректор на Софийския. Що за нонсенс? Аз
се чувствам така, значи е така. Не. Има нещо такова като конструкция на реалността. И тук не става дума за нехаресване, хейт или липса на свобода. Има и цялата свобода, която искаш. Гравитацията е гравитация. Скачам от тук, падам там, не тръгвам нагоре. Това са опциите. Няма много други опции. Бог не ги е създал. Има линия, в която Бог ти казва, имаш свобода. И има линия, в която Бог ти казва, до тук стига твоята свобода. И ако ти искаш да минеш отвъд тази свобода в свободия, ти започваш да вредиш на себе си. И започваш да вредиш на нашите взаимоотношения. Аз се чувствам, значи съм. Не, ти си. И затова се чувстваш. И това е фундаментална истина в християнската вяра. Ние не изповядваме двата етажа на съществуването. Ние не изповядваме, че има един етаж, който е материален, и друг етаж, който е духовен, и духовното е добро, материалното е зло. Това не е християнство, това е гностицизъм. Християнството не разделя материята и духа по начина, по който днес гностиците и онези либерали, които биха искали човека да се избере да е дракон. Как не избра, как не се почувства в сърцето ти, че си майка Тереза? Как не се почувства в сърцето ти, че трябва да живееш като Исус Христос? Как не се почувства в сърцето ти, че трябва да правиш добро за всички хора? А се почувства в сърцето ти, че си нещо, което биологията ти казва, че не си. Биологията ти казва, че не си. Еми тогава какво да направя? Ми направи избор. Селекция, която е в линия с твоята биология. О, ама аз се чувствам изкушен. Еми, и аз се чувствам изкушен. Всеки човек се чувства изкушен. Ако не сте забелязали, имам ли хора в църквата или вие сте някакво друго същество? Да. Ние не вярваме в детерминизма. Ние не вярваме, че християнина, че човека е просто едно животно, просто една машина, която каквото ти каже обстоятелствата, това е. Не, ако трябва да съм каквото ми казва обстоятелствата, аз нямаше да съм това, което съм днес. Но аз избрах да съм това, което Бог е избрал за мен. Аз избрах неговата селекция. И това отвори невероятна, алтернативна реалност за моя живот. Аз проповядвам на някой, че ти ще отвориш нова, алтернативна реалност за твоя живот. Кажи, аз имам избор. Да, ние обичаме хората с различна сексуална ориентация като човешки същества, точно толкова, колкото всеки друг човек. Но това, че те обичам и те уважавам, не означава, че трябва да се съгласявам. Нали? Както аз не те насилвам да идваш в църквата и да слушаш моите проповеди, и да си съгласен с моята гледна точка. Така и ти не можеш да насилваш твоята гледна точка. Особено когато твоята гледна точка има логическа грешка в нея. И знам, че нали, в България това не е набрало толкова скорост и част от проповедта и начина, по който ние изграждаме семейства е за това, защото днес има западни страни, в които четях за един човек наскоро. Той се чувства, че е роден сляп, но той има перфектно зрение. И отива в болницата да му махнат очите, за да бъде това, което чувства. Сега, това трябва да е абсолютно нелегално, то трябва да е забранено. Тези хора трябва да го лекуват. Той явно има психическо разстройство. Но днес ние живеем в свят, в който ако ти кажеш, че се чувстваш така, отиваш в болницата, ти вадат очите. Либерализма е новата версия на комунизма. Държавата и големия брат решава за човека, а не неговото собствено семейство, неговата собствена воля или неговата вяра. Това, което църквата и проповедниците са правили за света, продължение на хилядолетия, за да стигнат до това, което е, сега искат да махнат църквата и проповедниците от света, за да станат те църквата и проповедниците.
Църквата на либералите, църквата на онези, които позволяват на човечеството да се саморазрушава. И тази проповед е много важна, защото ако ние като християни нямаме ясен мироглед за това какво изповядваме ние, ние също подлежим на объркване. Днес в една от любимите ми страни по целия свят, Швеция, е огромен диалог между църквите дали да ръкополагат хомосексуални свещеници. Огромен диалог е дали да ги бракосъчетават. Е какво вау! Преди една година папа Франциск публично се изяви, че искат да благославят двойки, които са от един и същи пол. Затова не сме католици. Защото папата може утре да реши да се покланяме на дявола. Има само едно безпогрешно, вечно истинно слово, и то е Божието слово. И нека да ви кажа нещо. Нека да ви кажа нещо, за да може да го разберете много добре. Когато Бог казва, викам цялата природа за свидетели, Той ви казва, че всеки път, когато вие вземате решения против естеството си и против това, което знаете, че е правилно, Бог няма нужда да ви съди. Вселената ви съди. Няма нужда Бог да ви съди. Вселената ви съди. Когато ти нарушаваш Божиите принципи, вземаш решение да нарушиш Божиите принципи, всъщност Бог не стои с една бухалка да те бие по главата. Той просто казва, окей, нека видим сега какво ще стане. Скачаш от 20 метра и тръгваш надолу, не тръгваш нагоре. Чупиш си краката, не можеш да ходиш. Бог не те е осъдил, Бог не ти е счупил краката. Просто ти си решил, че можеш да правиш нещо, което върви срещу естеството на природата и въпреки това да си окей. Някой ми казва, за всички тези учения, за всички тези светски неща, за всички тези дори New Age неща, които някои християни са прихванали и проповядват, и просто ги поглеждаш, съпоставяш ги с думите на Исус и ти виждаш как това нещо, модела, просто всичко, което трябва да направиш е да си представиш този модел на избори, докъде ще отиде. Защото ако нещо е криво в началото, ще бъде криво в края. И то не е малко криво, а много криво. Така че, говорим за теб сега, нали? Може ли да говорим за теб малко, за да се чувстваш добре? Когато ти вземаш решения за твоя живот, и тук не говорим за малките неща, защото малките неща, каквото и да избереш, се тая. Нали? Ако съпоставиме две добри опции, даже не дейде много да се чудиш за малките неща. Нали? Дали ще е шомга или пастърва, няма да ти промени живота. Тук ли сте хора? Да. Едно добро упражнение, което ви препоръчвам да правите, колко ще повлияе това на моето щастие и здраве след няколко седмици. Ако въобще няма значение, не си бийте главата в стената за това. Нали? Дали да сложа розовата риза или светло-синята? Стига вече, половин час стоиш и се чудиш. И това, което всъщност, това чудо не ти причинява, за което Исус каза, не се тревожете, не мислете за тия неща. Не за да ходите голи, а просто за да не целия ви живот да не се върти около малките решения, защото ако целият ви живот се върти около малките решения, вие имате такова нещо като волеви капацитет. Мога ли да го обясна? Тоест, аз мога да използвам моята воля да прави избори като един мускул до определени повторения. Мисля, че са около 35 000 съзнателни и несъзнателни избора, които човек прави на ден. Значи ти решаваш през цялото време нещо. Дали да влезе от тук или от там, да седне на този стол или на другия стол. Това са кой или друг са кой. Ти си машина за селекция. И колкото повече малки селекции правиш за незначителни неща, толкова повече този мускул се изморява с нещата, които нямат значение.
И после, когато дойде момента, в който трябва да направиш важното решение, ти нямаш волева сила да го отстояваш, защото си се занимава с глупости. Тоест, ти трябва да тренираш твоята воля, но не трябва да претренираш твоята воля. Някой казва, къде е баланса? Няма баланс, такова нещо не съществува. Няма я думата в Библията. Но Бог ни даде принципи. Погледнете ме. Половината ви тревоги имат в Библията ясно указание как да действаш в такава ситуация. Ако вместо тогава да се чудите какво да изберете, просто следвате Божието Слово, ще имате сила и водителство за другата половина, които не са написани. Проблема на човешката природа е, че ние искаме, ли? Аз работя с лидери от 15 годишен. Значи казвам му, моля те направи това. И той казва, ама аз си мислих дали не е по-добре. Не, не, ти не разбираш. Аз вече съм помислил за това. Мислил съм много часове, учил съм, пробвал съм, знам, имам опит и ти казвам, направи това. Ама аз, знаеш ли, аз мисля нещо друго. Или любимото ми. Какво да направим с това? И се казвам, ти какво мислиш? Ами исках да те питам. Не, защо ме питаш? Това е в твоята отговорност. Ти искаш да питаш за нещата, които са в твоята отговорност, за да бягаш от отговорност. И искаш да налагаш твоето мнение за нещата, които другия човек знае по-добре, защото имаш голямо его. Не, има неща, които са описани в Библията. Нека ги следваме. Ще пробвам този сектор, тези трябваше да кажа да мине. Има неща, които са написани в Библията. Нека ги следваме. Нека да не се опитваме да измислим нещо друго там. Нека да не се опитваме да казваме на Библията да казва нещо друго. Нека просто приемем, че Бог, който е създател на всичко видимо и невидимо, знае по-добре от нас. Неща, които той е продиктувал, неща, които природата е продиктувал, нека да ги разберем като, за такива, каквито са. И нека да използваме нашите избори, хайде хора, говорете ми, нашите селекции за нещата, които имат значение. Какво ви преподавам всъщност? Преподавам ви за стратегия. Стратегия за това как да вземаш решения. Защото ако нямаш стратегия как да вземаш решения, ще бъдеш две неща. Номер едно, ще бъдеш нещастен. Защото когато човек се чувства като че няма избор, се чувства нещастен. Не знам дали ме следвате внимателно. И това е правено изследване в толкова много случаи. Че едно от нещата, които прави хора щастливи дори на работното място, е, че идеята е дошла от тях. Ма тя идеята винаги е била там. Идеята е била в главата на ръководителя. Той ги е водил постепенно към тази идея. Но в момента, в който Ваню си дигна ръката и каже, аз мисля, че трябва да направим така. И някой му каже, това е много добра идея. О, той вече е щастлив. Защото той има усещането за свободна воля. Усещането за свободна воля прави хората щастливи. Затова аз не съм виждал щастлив детерминист. Всички тия хора, които говорят, че няма Бог, няма свободна воля, ние сме просто едни машинки, които тук... Аз не съм виждал щастливи от тях. Не съм ги виждал усмихнати. Те са винаги едни мизерни, едни атеисти, сериозни. Обичайно имат очила, но никога не са красиви и стилни очилата им. Приличат на някакви тия лошите професори от филмите, които накрая искат да унищожат целия свят. Но не са щастливи. Не са щастливи, защото ако махнеш дори идеята, че ти имаш свобода и свободна воля, човекът става нещастен. И второто нещо, което се случва, когато хората не се чувстват като че имат свободна воля или имат избор, е, че те започват да стават непродуктивни. Сега, защо хората не отиват на изборите в България? Защото се чувстват като че нямат контрол. Мога ли да преподавам истината? Да. И когато един човек се чувства като че той няма контрол, всъщност механизма на избора е изгубен. Защото избора кара хората да се чувстват малко в повече в контрол.
защо ти си мислила тая сутрин половин час дали тая рокля или другата. Защото по този начин ти си казваш, ето, аз не съм в контрол на мъжа ми, не съм в контрол на нищо, но съм в контрол на каква рокля ще си сложа. Изборът ти дава усещането за контрол. И това не е нещо непременно негативно, защото контрола, колкото и да е натоварена думата с негативи, всъщност контрол може да бъде нещо много добро. Бог ни даде контрол над материята. Той ни даде отговорност. И нашето абдикиране от тази отговорност не е правилното решение. Когато решиш да не избираш, предаваш твоята свободна воля на Луцифер. Не ме чухте днес. Когато има нещо важно пред теб и ти решиш, аз просто няма да избирам. Всъщност ти решаваш да абдикираш от твоята отговорност да направиш избор. Изборите плашат хората. Тук ли сте днес? Ако трябваше да сложа заглавие на тази проповед, може би щях да го кръста на кръстопът. Защото когато ние имаме селекция да направим избор, ние се чувстваме като че сме на един кръстопът и сега се чудиме наляво ли сме, надясно ли сме. Случвало ли ви се да пътувате на някъде и Google Maps да не знае пътя? Случвало ли ви се ситуация, в която сте тръгнали на някъде и Google Maps ви казва, тук е пътя и вие стигате до там и просто няма път? Тогава, пастор Тери, трябва да направите селекция. Защото Google Maps ви води в грешния път. И ако вие не направите селекция, нямате право да се сърдите на мъжа ви, който е направил селекцията. И ви е пратил в шеста глуха. Да, реален пример е. Когато сме поставени пред избор на очаквано, но нямаме стратегия за вземане на решения, сме обречени да вземем решения по трите най-лоши начина, запишете си го. Първия начин, по който хората вземат решение, и ние ще говорим за интуиция и как да бъдеш воден от Бог в твоите решения, но по-късен етап. 90% от хората, когато нямат стратегия за това как да направят избор, вземат избор от своята травма. Травмата диктува техните действия и техните мисли и това, което да направят. Затова трябва да имаш стратегия. И затова ви преподавам стратегии и ще ви науча в тази поредица как един вярващ човек трябва да взема решение в живота си. Защото един ден всички ние ще застанем пред Исус Христос. И Исус Христос ще ни попита какво направи ти с най-прекрасния подарък, който ти дадох, именно твоята свободна воля. Аз ти го дадох. Абдикира ли? Използва ли я погрешно? Или използва твоята свободна воля в правилната посока? Това ще бъде много интересен момент за нас. И в този момент ние се надяваме само на едни кратки изречения, в които Господ да ни каже, добри и верни слуго, влез в почивката на своя Господар. Защото тогава Исус може и да ни отхвърли. Помнете, че ако Исус ни отхвърли в последния ден, не е защото Той е решил вместо нас, а защото ние не сме решили за Него. Изборът е толкова важен, че Бог не може да те спаси, ако ти не приемеш опцията спасение. Ама може да те кръстиме не като бебе, ами докато си в утробата на майка ти, теб и майка ти може да ви кръстиме. И да те наричаме християнин през целия ти живот, но ако ти не избереш Исус,
ти няма да станеш това, което не можеш да избереш. Не можеш да се превърнеш в нещо, което не можеш да избереш. Затова избора е свързан с идентичност и затова, когато човек не взема време да помисли каква е моята стратегия за вземане на решение. Поставен съм в дилема в живота ми. Как го правя? И ние ще стигнем до там. Но първо искам да се размислите. Може ли да се размислите? Да. Това, което става е, че веднага травмите се включват. И сега ти си поставен в ситуация, в която има невероятна възможност, която Бог иска да ти даде. Но понеже ти нямаш стратегия за вземане на решения, автоматичните начини за вземане на решения се включват. И автоматичните начини за вземане на решения са свързани с травма, запишете си, свързани са с емоцията, която изпитваш в момента. Така ли е, говорете ми? Тоест, взимаме решение от травмите си, взимаме решение от емоциите си и най-любимото ми, взимаме решения от моментните си желания. Колко от вас ви се е случвало да пожелаете нещо, което сте знаели с всяка клетка на своето същество, че е грешно? Тези, които не дигате ръка, сте най-големите грешници в тази ръка. Мога ли да отида по-далеч? Колко от вас сте били в ситуация, в която сте желаели това нещо, което сте знаели с всяка клетка в тялото си и в съществото си, че е неправилно и ще ви навреди и въпреки това сте го правили? Нарича се грях. Не е грешка. Психолозите могат да го наричат грешка, проповедниците го наричаме грях. Не е едно и също. Като сладолет и сорбе. Е, защо тогава го правиш? Защо си казваш, няма да го ям това пеперони с двойно сирене? В името на Исус. И после идва сервитьора и преди да го осъзнаеш, казваш, пеперони с двойно сирене, ма. И дай си казваш, аз няма да го изям цялото, ще го разделя. След малко идва, почва ти мириш и казваш, о, шакарабас, сандарабас. Пей алилуя на Христа. И след това се чувстваш супер зле. И това е за нещо забавно, но за съжаление, понякога това се случва и за нещо трагично в живота ни. Никой не се събужда една сутрин и си каже, днес ще си съсипа цялата кариера. Да. Никой не си пише в дневник на успеха сутрин, главната ми цел днес е да се проваля напълно. Никой не си казва, резолюцията ми за тази година е да си съсипа всички важни взаимоотношения в живота. Но хората го правят всеки ден. И го правят всеки ден, защото нямат стратегия за вземане на решения. И когато нямаш стратегия за вземане на решения, си оставен на милостта на тези три неща. На твоята травма, тя е безмилостна. Колко от вас го знаят, кажи аз. Какво е травма, пасторе? Травма е когато реагираш ненормално. Безпричинно. Нещо вътре в тебе те боли от някога преди. И поставен в някаква ситуация, ти можеш да вземеш най-грешните решения, ако част от този спомен е активиран в теб. Един велик футболист, световна звезда, имаше интервю с Пиърс Морган. Му разказваше как, понеже идва от Сърбия, израснал в Швеция, толкова години е живял в мизерия и в недоимък. Целият му екип, асистенти, всички знаят, че където и да отиде, дори да е за един ден, няма имение, Airbnb или в една от къщите си, един от апартаментите си,
хладилника винаги трябва да е пълен. Първото нещо, представете си, което екипа на Златан Ибрахимович се събира, дискутира, когато той е на път да си неме някаква къща, е кой ще напълни хладилника. Сега, това не е защото той иска да яде или защото ще яде. Най-вероятно дори няма да яде от хладилника. Но веднъж бил в едно имение и отворил хладилника и хладилника бил празен и той преживял емоционална паника така. Защото хладилника, празният хладилник, го е върнал 30 години назад, когато е бил в махалата и имал празен хладилник. Не че жена ти е направила нещо откачено, просто ти си бил травмиран преди и сега нейното нормално поведение предизвиква абнормална реакция от твоя страна. Не знам дали сте тук днес. Това е като имах един познат, който супер близки семейни приятели се събрали и близки като брати и сестри. И по едно време той стои отстрани и жена му си говори с неговия приятел. И изведнъж на него му пристраква. И отива и започва да крещи. Що си говори с него? Какво правиш? Избухва. Ама извън пропорция. Защо? Защото предишни взаимоотношения жена му е изневерила с най-добрия му приятел. Ако нямаш стратегия за избиране, травмата ти винаги ще се включи и ще донесе раздруха. О, аз съм изцелен. Да, да, ти си изцелен. Но нека да ти кажа това. Ако си бил зависим към наркотиците, дори да си изцелен от 30 години насам, не дай да влизаш в клуб, в който се продават наркотици. Ако си бил зависим към алкохола, мога ли да преподавам? Онзи ден си говорих с Миро след концерта му. Празнуваме вече 4 или 5 години. Без алкохол. И той ми казва за пореден път. Казва, пасторе, дори камбуча не пия. Не си позволявам камбуча, защото вътре има някаква ферментация, която се случва. И не искам дори да си давам шанс да правя тази умствена връзка. И се чувствам толкова щастлив, защото съм свободен. Какво значи това? Чуйте ме. Травмата не може да се включи, защото той е изградил стратегия за вземане на решения в определени обстоятелства. Изчакай малко, Венци. Знаете, когато Венци се качи, значи трябва да свърша. Свършвам. Решението е заключение, извод, постановление. Това е много силно. Днес трябва в това послание да решите, че няма да вземате решения емоционално, благодаря за това, амин, или от травмата си, хайде говорете ми. Имам болка от това, че съм имала контролиращ приятел и сега мъжът ми е силен характер и се чувствам като че ме контролира. Не, може би той не те контролира, просто ти реферираш към травмата си. Не сте тук днес. Трудно е да разбереш защо хората понякога реагират извън пропорция на определени неща. Много често е защото някога преди нещо им се случило, което ги боли. И дори да е спрял да ги боли, спомена е там и те си казват, ето сега пак съм в това положение. Бог ме е изпратил да проповядвам на някой в църква пробуждане и да кажа, че в тази поредица травми ще бъдат изцелени. Душевни рани ще бъдат изцелени. Душевни болки ще бъдат изцелени. Душевни болести ще бъдат изцелени. О, хайде, ръкопляскайте, като че вярвате. Come on. Бог ще ни изцели
и ще ни даде стратегия за вземане на решения, така че семейството ни да бъде различно, брака ни да бъде различен, приятелствата ни да бъдат различни, църквата ни да бъде различна. Хайде ръкопляска, ако вярваш, че ще стане. Бутни човека от те му кажи, ще стане различно. Кажи му, твоя избор е врата към алтернативна, нова реалност за твоя живот. Венци, можеш да свириш, нека свърши с тази проповед. Ние вземаме решения, които са продиктувани, когато са съзнателни. Когато сме имали стратегия, те са продиктувани от истината, продиктувани от Словото. Когато нямаме стратегия, толкова е голяма тази сила на парадигмата в подсъзнанието, че тук отгоре, в 10%, ти можеш да вярваш, Бог е с мен. Но ако отдолу, в 90%, все още се чувстваш сам, ти винаги ще действаш от парадигмата, а не от истината, която си приел на повърхността. И тук идва големия момент. Пастор Максим, ако ти ми казваш, че горния пласт на главата ми, представяме си го по супер прост начин, за да не правим някакви сложни психологически научни обяснения, може ли така? Благодаря. Ти ми казваш, че горния пласт на главата ми, 10% отгоре, където аз съм рационален и съм с ума си и съм на годините си и с образованието си, е толкова по-слаб от 90%, в които аз съм онова 5-годишно дете, което иска да се докаже, което е израснал без баща, което има проблеми със собственото си тяло и с начин, по който изглежда. И ти ми казваш, че мога да идвам тук проповед след проповед и служба след служба и въпреки това да не действам от тези 10%, които ти ме учиш, а от тези 90%, които живеят в подсъзнанието ми. Трябва да се промени парадигмата. Знаеш как се променя парадигмата? Ако ние имаме някакво съдържание в тази чаша и искаме да сменим съдържанието, не можеш да излеем съдържанието, нали? Не може да ти взем главата. Как сте? Топло ли ви е? Това беше друга проповед, спокойно. Не можем просто да ти измием главата. Колко от вас разбират се, нали? Винаги се връщам към това с обновяването на ума, защото това е най-важният процес в християнския живот. Какво прави обновяването на ума? Обновяването налива... Има ли някаква газирана вода там? Дай малко. Да. О, дай ми... Още има ли? Дай още. Има ли още? Дай още. Искаме да сменим водата, нали? Единственият начин е да наливаме и да наливаме и да наливаме и да наливаме и да наливаме. Толкова много трябва да налеем вътре, че да не е смесено, защото сега в момента е леко газирано. Нали? Ако искаме да стане как трябва, трябва да вземем една хубава голяма бутилка. Ще не мога да го изсипеме. Трябва да го отмиеме с нещо друго. Трябва да го изтласкаме с нещо друго. Всички деца първите 7 години
действат от едно съзнание. Те нямат горната част на 10% и долната част. Те са просто отворени. И ние започваме да ги пълниме с неща. Да им казваме неща. Да ги травмираме. Да ги формираме. Да ги затваряме. И тези неща стават като парадигми в техните главички. И те растат с тази парадигма. С това вярване, с това убеждение. Тея хора стават на по 20-30 години, минават библейски училища, ходят на църква. И в един момент, в едно хубаво време, това, което е отдолу, почва да изяжда целия им живот, който са изградили отгоре. Виждал съм го да се случва твърде много пъти. Единственият начин да се смени съдържанието, да се смени парадигмата, е да излееш толкова много, много ново съдържание, че да обновиш, докато не остане от вкуса на предишното. Римляни 12 казва: затова ви моля, братя, заради Божите милости, да изберете да представите телата си като жертва, жива, свята и благоугодна на Бога, което е вашето духовно служение, за да можете от опит да познаете. Други преводи казват: да вкусите това, което е добро, благоприятно, чудесно. Как ще се случи? Как ще пробвам нещо добро? Аз съм пълен с горчилка, минал съм през всички тия неща, имам този бекграунд. Бог казва: налей моето сладко слово в теб, налей моя сладък дух в теб, налей моето сладко присъствие в теб. И ще можеш да познаеш и да вкусиш от опит. Когато ние имаме стратегия за вземане на решения, ние започваме да вземаме решения от нашата вяра, базирани на нашите ценности, на нашите принципи. Тоест, вече не сме водени от емоции и травма и какво се случи, и какво чувствам, и културата на деня, и това, което казват, че в момента е нормално. Не, ние сме водени от вяра, кажи вяра, и ценности, кажи ценности, и от принципи, кажи принципи. И чак тогава вкарваме нашите преференции. Света живее от преференция за сметка на всичко друго, което казах. Това ми харесва повече, искам това. Ама това ще ми разруши живота. Но това е, което искам. Вярващия човек живее от вяра. Хайде, аз проповядвам. Вярващия човек живее от ценности. Вярващия човек живее от убежденията си. Хайде, аз се опитвам да проповядвам днес. Вярващия човек живее от принципите. И чак след като съм минал през вярата и принципите и ценностите, стигам до това, какво всъщност му се иска на Максим. Моята преференция не е по-важна от Божите принципи. И ако аз усещам нещо, искам нещо, чувствам нещо, което вярата ми и ценностите ми и принципите ми казват: не би следвало да искаш това. Аз не се обвинявам за това, не се самообичувам за това, но знаете ли какво осъзнавам? Ето тук трябва да наливам още. Защото стария модел, старата програма, старата парадигма още работи там. В коя област старата парадигма води живота ти? Може би е здравето ти, може би е взаимоотношенията ти, може би е в някакви определени ситуации. Бог казва: аз искам тази област да я залея в тази поредица. Искам да я изпълня в тази поредица. С моето слово, с моето присъствие, с моето помазание. Да ви кажа ли най-хубавото нещо за преференциите, четвъртото? Защо са на четвърто, на последно място за мен?
ще са променлива. Колко много неща, които исках много, към днешна дата се чуда как да се отърва. Истинската интроспекция винаги е в ретроспекция. Не можеш да схванеш кой си, преди да си пробвал. И тук идва проблема с пробването, когато имаш принципи и вяра и ценности, и въпреки това пробваш твоята преференция. Ако принципите, вярата и ценности ти диктуват, че това не е правилната посока за теб, въобще не го слагай на масата на избора, не го слагай като опция. Защото тези принципи са там, за да ти кажат, че ако избереш това, ще страдаш. Казвам го и се опитвам да свърша тази проповед наистина с това. Божите принципи не са закони, с които Бог стои над нас и казва, сега чакам те, само напри го, държи бухалката като някакъв ядосан. Иска да те накажа и те чака само да сгрешиш. Ха! Ти един ковид. Имаш ли ги проповедници, които казват, Бог наказвал с ковид. Други казваха, Бог ги наказвал с болести. Да, как си го представяте това точно? Един добър баща, детето му направил нещо лошо, щупило нещо и баща му казва, а, така ли, сега ще чупа кръка, за да знаеш да не чупиш повече. Дай с кръка, докато сега. Е така. Знаеш ли сега вече? Научи се! Не ще казвам, той човек е психопат. Защо изповядвате, че Бог е психопат? Пасторе, тогава, за какви са тия заповеди? Ми тия заповеди, затова и през цялото време на проповедта използвам думата принципи, а не думата закони. Защото като ти кажа закони, ти активирам травмата на контрол и лична свобода. Никой не може на мен да ми казва, какво ще правя? Only God can judge me. Всички батки на морето имат един и същи татус. Only God can judge me. И даже някои са имали недобър татуист, който не им го е написал правилно на английски. Before God can judge you, you're judging yourself. Преди Бог те съди, ти сам се съдиш. И принципите те съдат. И реалността те съди. И знаеш кое е най-силното, което те съди? Резултатите. Божиите принципи ни дават Божиите резултати. И затова Бог казва на Израел, чуйте ме сега, давам ви в момента избор. Цялото творение е пред вас и аз ви давам избор. Благословения или проклятия? Смърт или живот? Казва, вие решете. И след това казва, изберете живота. Моля ви, изберете живота, казва, за да ви бъде добре и на вашите деца. Защото изборите, които правите, колкото и да си мислите, че сте индивидуални, вие сте част от колектив. И изборите, които правите, рефлектират на най-малките. Един ден просто се чувствах задължен да направя нещо. Има ли сте такива моменти? Все едно се чувстваш, че нямаш избор. Има ли сте такива моменти? Честно, моля ви сега, бъдете искрени. Нали? Кога трябваше да отидете на този рожден ден? Хайде! Си кажеш... И тук не говорим от претенции или от преференции, говорим от толкова бях натоварен и си казвам, мале сега и това, мале как ще успея, мале трябва го направя. И в един момент Бог ми проговори, казва, ти имаш избор? Скам, как е, имам избор, нямам избор. Казва, не е вярно. И ми даде нещо, което ще ви дам, ако ми позволите да ви го дам. Каза ми така. Ако Максим имаше деня, който ти си имал днес, твоя син, и трябваше да направи това, и те питаше за съвет, какво ще да му кажеш? Ще му кажа, това е лесно, ще да му кажеш да се извини, да обясни, че има тежък ден,
и че утре има още по-тежък ден, и други ден има още по-тежък ден, и просто няма да успее. И Бог ми каза, защо не би избрал за себе си това, което би избрал за хората, които най-много обичаш? Казваш на всички други да почиват, а ти не си почиваш. Казваш на всички други, всичко ще е наред, а на себе си казваш, мале, ще се проваля. Казваш на всички, ще се помоля за теб, но никога не казваш, помоли се за мен. Бог ме е изпратил да проповядвам нова стратегия. Дългосрочна стратегия. Библейска стратегия. Свръхестествена стратегия за вземане на избори, за вземане на правилни решения. Ръкопляскай, ако вярваш, че ти ще хванеш тази стратегия. Хайде! Здравейте, скъпи приятели и партньори на Пробуждане. Аз съм Максим Асенов и съм толкова щастлив, че има толкова много хора, които обичат Пробуждане и партнират с това, което в момент се случва, а именно завършването на това здание, Център Пробуждане. Зад мен е скелето, което ще започне да градат след броени часове, за да сложат изолацията на тази сграда. Част от озвучаването е пристигнало, част от акустиката е тук. Много неща са задвижени, имаме нужда от вашата подкрепа, молитва и дарения, за да завършим този проект до края на август месец, когато ще бъде официалното откриване на Център Пробуждане. Благодарим на Бог за всеки един човек, който не само се ползва от това, което Бог прави чрез Пробуждане, но също партнира и участва в неговото дело. Включете се с вашето дарение, включете се с вашето партньорство и нека заедно да довършим този център за слава на Бога.